И какво става, хора? Аз съм просто и след много време без игране на тази, на какво ще играя днес. Да, много не се гледал съм, за жалост. Но ако знаете колко малко играя. Ще закривам 5-10 игри. Ще мълча по време на игра, за да се сейвам. И цяло жестоко. Тази игра. Няма да загубя. Ако искате, какво ако искате? Ако искате, пишете в коментарите какъв чалендж да направя, мога. Пишете. Защото така няма как да сетя какъв да правя, какъв искате. Затова пишете. Аз винаги си чета коментарите. Добре, не винаги, но си ги чета понякога. Не, че имам много коментари, но сега да отворим този чест. Yes. Добре. Става. Парите най-става, защото... Да, и нямам за жалост никой в клана ми, защото... Не знам защо нямам. Честно казано. Този му пускам бомберите. Едното, не знам, ще му прочета името. Защото мисля, че не се казваше бомбияр. Фук. Yes. Едната ми кола. Дори и какво като ми го атакуват? Все пак колата им рип. Рони. Рип. Рони. Рони. Ще се почудя малко дали...
Сега се чудя дали на този клип да му слагам музика и да го забързам или просто да го качвам веднага, като го направя. Не знам, сигурно сега, като свърши тази игра, ще го приключвам, защото не искам много дълъг да става. Не, тази още на игра и го приключвам. Не. No. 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 No, fuck. Fuck. Добре, сега мога спокойно да се пусна. Както аз им викам. Аз имам 3 бомбера. Този. И ме биха. Жалко. Колко ми трябваше да стана трета арена? 800. Ох, чудя. Какво? Като... Да, и това смятам да бъде този клип. И чао. До скоро.